любиш? Смееш ли се любиш? Не се. Как се безвих на дупи? Помогнете, бе. Защо винаги само на мен помагате? Кажи здравей! Здрасти! През цялото време ви гледаха. Здрасти, най-добрия. Хареса ли ти? Мога да видите скока. Супер. Сега, какво щехме да кажем на нея? Че ще подаря, иначе е един такъв. Скок? Без парашют. Без парашют. Няма проблем. Добре. Много сте готини.